Това тук е един от новите телефони на Sony. Това е модел Xperia ZL. От Sony също така ще пуснат и Xperia Z, само с буквата Z. Двата телефона са доста идентични, те са с 5-инчови екрани. Този тук е по-обикновеният модел. Докато другият, който е само Xperia Z, ще бъде моделът, който е водоустойчив. Телефоните идват с 13 мегапикселова фотокамера, доста добри характеристики от рода на 2 ГБ RAM, 4 ядрен процесор и разбира се, те идват с ето този нов скин на Sony, нов Xperia скин, който е доста олекотен и на мен много ми харесва. Та определено Sony доста са си подобрили телефоните и това е един от бъдещите телефони от новата Xperia серия на Sony. Xperia ZL. Това тук е моделът Xperia Z или Xperia Z. Този модел специално идва в много приятен за окото лилав цвят. И тази серия Xperia Z телефони ще бъдат водоустойчиви. В същото време обаче Xperia Z идва с много добри фотокамери, както отзаде, така и отпред. Задната камера поддържа 13 мегапиксела на заснемане, а предната поддържа 2 мегапиксела. Телефонът идва с 1,5 ГГц, 4 ядрен процесор, а също така и с 2 МБ RAM. Този телефон идва с 16 ГБ вградена памет, а също така вие ще може и да му добавяте micro SD карти. Ето тук в ляво отгоре се намира SD карт слота. Телефонът идва с много приятен за окото Xperia Skin върху Android. Този модел Xperia Z на Sony, както и другият модел Xperia ZL, ще бъдат два от новата серия телефони на Sony и съвсем скоро те ще бъдат на разположение на пазара. Наистина страхотна серия телефони на Sony и аз с нетърпение очаквам те да бъдат реализирани официално на пазара